Здравейте и добре дошли на канала на Яна Таро. Това видео се снима на Еньов ден и все още сме под влияние на пълнолунието. Както виждате, имаме нов начин за снимане. Надявам се да е успешен. Така, вече съм разбъркала картите. Започваме с лечителката. Оракула на лечителката. Приготвила съм няколко декове, няколко тестета карти, да го кажем, оракулски. Въпросът е, че наистина съм решила да оставя каквото има да кажат. Сега, следващото, което използвам е повярвай в магията си. Все пак е Еньов ден. Най-магическия ден в годината. И затова избрах него. Затова избрах всъщност и лечителката, защото днес е време за билки. За събиране на билки и за лечение. Така, излезнаха две окей. Ще извинявате, още се уча как да се справям с това, което правя. За първи път снимам по този начин. Това са божествените учители, гадателски карти. Едни от новите ми карти. Просто реших каквото трябва да излезе, каквото имат да ни кажат, ще ни го кажат. 1, 2, 3, 5, 10, колкото кажат толкова. Добре. И тази. Окей. Хубаво. Така. Свещена оракулските карти, свещена съдба. Мои много любими карти. Както знаете, ако сте гледали вече моите видеа. Опа, тази излезе. Даже се обърна. Окей. Какво искате да ни кажете? Какви напътствия? Тази. Друго. Какво... Опа, и тази тръгна. Неща, които са важни за нас в момента да научим. За енергиите в момента. Окей. И това е любимото ми таро. Езическо таро. Но от него ще вадя като пояснение. И така да започваме. Само да видя дали се вижда добре. Да. Упс. Съжалявам. И така, от лечителката ни се падна есен. Време да пуснем и да осветим нещата. Ами то по принцип по пълнолуние е хубаво да се пуска, да се освобождават неща, така че нормално. Време е да пускаме. Пространство. Не се страхувай да пееш. Колко хубаво. И буря. Всеки ураган приключва в даден момент. Не, всъщност това е космически кораб. Колко интересно. Космически... как се казваха? Извинявам се, шумно е около мене. Русалки. Я да погледнем, защото тази карта не ми се е появявала до сега. Да видим този космически кораб, какво точно иска да ни каже. 43. Убедили са ви, че гласът ви няма значение, няма смисъл. Не може нищо да промени. Нека да ти кажа, че нищо не е по-далеч от истината.
Думите ти струват колкото всички звезди на нощното небе, така че не забравяй да пееш винаги, когато имаш възможност за това. Гласът ти е достатъчно мощен, за да може да унищожи 10 дозина космически кораби. Да разбие. Не, благодаря. А и след това идва, след всеки ураган, идва край. Може всичко да изглежда много трудно, много объркано. Наистина с тези енергии, които се случват в момента, живота е много тежък. Не за всички, разбира се, но има достатъчно причини за да се чувстваме изгубени, да се чувстваме дискомфортно. Но това е само временно. Всичко ще приключи и Слънцето отново ще се появи в живота ни. Така че смело напред. Сега от свещената съдба. Да, така. Изобилие и самота. Да, имаше 3 карти, вярно. И удоволствие. Първо сигнално ми идва удоволствието от това да бъдем сами в изобилието си. Съжалявам, както казах, за първи път работя по този начин и ми е много трудно да следа какво се случва. В самотата ще намерим изобилие и удоволствие. Защото, както надявам се знаете, самота и самотност са две много различни неща, които нямат голяма връзка помежду си. И тук накрая, но не на последно място, божествените учители, хор, вихърът на проявлението. Проявление чрез вяра. Мислите привличат и създават. И сините същества, предаватели на светлината, лекуване на раните, важна информация, презареждане. Значи този Яньов ден заедно с пълнолунието ни дава енергията е доста силна, доста полезна, бих казала, и изчистваща. Изчистваща, но в същото време това изчистване ни помага да се развиваме и да вървим напред. Ето тук да пуснем, тук ще приключи, да позволим на гласа си да се прояви. Всъщност, ако беше преди няколко седмици, щеше да бъде във връзка с изборите. Надявам се това да са последните избори, които ще правим в следващите 4 години. Но каквото такова. И накрая някакво пояснение. В момента си бъркам таро картите. Някакви пояснения. Имаме ли нужда от пояснения към тези елементал или паш пентакли? Добре. Първо ще извадя картите, за да мога да ги осмисля. Слънцето. Супер. И тази. Девятка. Жезли. Нещо друго. Някакво друго пояснение. Тази. И тази иска. Висшата жрица и съда. Страшния съд, както се води. Добре, сега трябва да поосмисля малко, за да мога по-лесно да разбера елементал пентакли, паш пентакли, неочаквани вести, нови възможности и перспективи. Да, като освободим старото, естествено, че това ще ни даде нови възможности. И то е тук точно върху освобождаването, както и тук самотата и удоволствието. И можем да се наслаждаваме сами и на Слънцето.
Да. Тук тези космически русалки и изобилие идва с девятка жезли. Наслаждение от живота, не случайно и слънцето е тук. Наслаждение от живота и освен това помощта е винаги наблизо. Достатъчно е да помолим и ще се появи някой да помогне. Дали ще е човек, дали ще е някой от висшите сфери, но помощта е винаги близо. Сега тук какво? Урагана съвпада с сините същества и висшата жрица. Да, не случайно има луна, пълнолуние, както казах. Нощта преди лечението. Нощта преди лечението. Много силна карта. И в случая по принцип... императрицата беше бременна. Висшата жрица, това са духовните науки. Това е духовната работа. И накрая, но не на последно място, страшния съд. Става дума за кармичен съд. В смисъл... да оставим всичко, което се е случило, да го оставим в миналото, за да почнем да проявяваме чрез вярата. Мислите привличат. Ако мислим негативно, идва негативно. Ако мислим позитивно, идва позитивно. Казвам го от личен опит. Едно време не го разбирах, но сега знам, че е така. Осъзнаваме, че може да обърнем живота си към най-доброто, което може да ни се случи. Време е за промяна вследствие на усилията, които сме положили и продължаваме да полагаме. Какво друго? Вдъхновение. Може да получим и вдъхновение. Нормално, предвид празниците, в смисъл в събота беше... Да, всъщност в петък беше равноденствието. Четвъртък, петък беше равноденствието. Събота беше пълнолунието. В неделя беше Петдесятница. А днес е Еньов ден. Общо заето и като енергия от празниците и като енергията на картите, така както ги виждам и усещам, всичко води към това. Не се страхувайте да останете сами, ако това ще ви помогне да стигнете до същността на нещата. Няма нищо лошо в самотата, в осамотяването по-скоро. Не самотата, в осамотяването. Сега е супер подходящо време да се обърнем назад, да изчистим това, което не ни служи, да променим това, което можем да променим, да приемем това, което не можем да променим и просто да знаем, че помощта е винаги тук и сега. Съвсем близо, достатъчно е само да помолим и тя ще се появи под някаква форма. Според мене картите казаха всичко. Аз нямам какво да добавя, освен ако видеото ви е било интересно и полезно, може да дадете палче нагоре, да се абонирате, ако искате да получавате информация за следващи видеа, които ще правя. За съжаление, този месец просто така стана, че не можах да направя редовното видео за месеца и 3 десетдневки, но пък ето, че дойде момента, силният енергиен момент. Така че благодаря, че бяхме заедно. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Желая ви всичко най-добро. Чао, чао, до другия път.